хора, най-накрая ги намерих. Омъг. Хора, най-накрая го открих този мистери бокс на Essence. Хайде да го отворим. Добре хора, аз махнах това, не съм гледала какво има вътре и сега ще ги разнеся и ще видя какво ще е първото нещо. И първото нещо е молив за устни на Essence Soft and Precious Lip Pencil. Добре, да видим второто нещо какво е. Това е Baby God Blush, което аз имам само че по-тъмния. Много е готин. Добре, и следващото нещо е... това спирала ли е? Хайде да видим. Това е гел за вежди. И той е Fix-It. Ето как изглежда. Така, следващото нещо е... ето този глас за устни Tinted Kiss. Така, следващото нещо е ето този това червило на Essence, което е Hardcore. Аз имам само, че по-светля. И последното нещо за накрая, най-голямото, е тая Boom Baby Boom на Essence палитра за очи и мисля, че има бронзер, блъш, хайлайтър и мисля, че другите са сенки. Също ми подариха ето този Sol de Janeiro Traveling Set, който има душ олио, Sol de Janeiro и боди крем. Добре хора, това беше за днес. Абонирайте се за моя канал. Чао хора!